Всяка година самодейният театрален колектив при Читалище развитие подготвя постановка за празника на град Елково. Тази година театралните самодейци представиха от сцената на Читалище развитие постановката Големанов на големия български комедиограф Стеле Костов. Изборът на пиесата е продиктуван от сложното съвремя, в което живеем. Пиесата е писана през 1928 година, но и сега в тези години, в които живеем в 21, Век. Тя се оказва изключително актуална, сподели режисьорът на постановката Ивана Карева. Спектакълът разказва как в рамките на няколко дни един добър човечец се превръща в маняк на тема, как на всяка цена да заеме Министерското кресло. Превръща се в карикатура на всички пороци, които притежават държавните мъже. Не случайно Големанов е най-популярният български герой след Байганю в българската литература. Защото той обобщава в себе си всички недъзи и на съвременното ни общество. В ролята на Големанов бе Христо Върбанов, госпожа Големанова бе Елисавета Озунова, Горилков бе Георги Янчев, а ролята на дъщерята на семейство Големанови Вена бе Даниела Георгиева, а синът им Любомир бе Велин Маринов. В спектакъла участваха още Георги Коваче в ролята на Криводренски, Десислава Михова в ролята на Владимирова, Вела Попова изигра Баба Гицка, Марияна Милева бе шеф Илиева. Петър Бързулов бе господин Чавдаров. Мария Штерева влезе в ролята на Драгиева, а господин Петранов и госпожа Петранова бяха Димитър Чернилов и Мария Александрова. Сценографията в постановката е на Георги Янчев. Осветление – Росен Стратиев. Озвучение – Георги Велинов и Георги Георгиев. Софлер Станка Ганчева и гардероб Русица Петрова. Постановката Големанов ще бъде представена и в празничния съботен ден от 18 часа на сцената на Читалище развитие.